Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, мои скъпи приятели, аз съм Алекс Ю и вие гледате шоуто на Алекс Ю, където ви вдъхновяваме да живеете един живот, който наистина си заслужава. Днес ще говорим на темата за това как да отслабнем без диети. Една от най-вълнуващите теми изглежда на 21 век и в Перу, в центъра на Перу, или столицата на Перу, Лима, в центъра на Лима, един много забързан град, искам да поговорим на темата за това, защо не може да спрем да се храним. Постоянно сме гладни. На тази тема, ако имаш информация и мъдрост, подели с нас, напиши отдолу в коментарите, нека всички да се научим заедно. Защо всъщност не може да спрем да деме? Има няколко причини, но искам да обърнем внимание на две много важни причини днес. Две причини. Първата е, че храната, която идем в днешно време, е много кастрирана или много специфична. Например, ако издем една баничка, това е един обикновен пример, и в нея примерно се намира брашното, въглехидрата, и също така може да има яйце, може да няма, или сирени яйце, протеин, концентриран протеин и мазнини като цяло. Но липсват, например, в този случай, липсват хубави минерали и витамини от пълнозърнестите храни, но и от, разбира се, зеленчуците, плодовете, също и качествен протеин. И като липсват тези неща на тялото, тялото продължава да бъде гладно. Като се изява тази баничка, сега тялото търси нещо да добавите минерали и витамини, които всъщност се намират в плодовете много често. Да речем един пример. Тялото го знае това, защото твоето тяло знае всичко от мъдростта, която е добил, като е ял плодове преди. Има тази мъдрост, както се казва, от опит. И сега имаш нещо, е желание да ядеш нещо сладко. Яде ми се нещо сладко. Не ти ли се е случвало? Сега, ако ядеш плодове, в плодовете се намират тези минерали и витамини, които да хидратират тялото обратно и да дадат на тялото този баланс. Но всъщност ние най-често ще ядем един сладолет, примерно, или една нещо сладко опаковано, кроасан и така нататък. Да, то е сладко, но объркването е пълно, защото сега пък ще получиш една захарна, както се казва, един захарен спад след това. И отделно, защото тези сега сладки работи също така са концентрирани на захарите и ми липсват още повече витамините, минерали, качествени въглехидрати, качествени протеини. Сега си още по-гладен или пък имаш още по-голяма желание да ядеш нещо друго, а през това време, защото тялото трябва да балансира всичките видове минерали, витамини, протеини, всичко трябва в тялото да е постоянно под баланс. Тялото ще вземе тези неща от костите, от зъбите, което пък прави други проблеми в бъдещето, разбира се, както знаем вече. Така, продължаваш да бъдеш гладен и сега нещо ти заде, нещо ти даде и пак нещо сурено този път, или пак нещо сладко. И виждаш как цикъла не спира, не спира, не спира. Сега, предполагам, че се случва това нещо и знаеш за какво говорим. Разбира се, това довежда до надебеляване, но нездравословни проблеми, защото храната не е качествена. Но как да го поправим това нещо? Всъщност не е толкова трудно. Първото нещо, което трябва да направим, е да ядем една балансирана диета. И тази балансирана диета може да бъде, например, сега, не е нужда да е перфектна веднага, но тази баничка, защо не може да издеме с два домата или една краставица? Да, изглежда различно от което другите хора правят. Е, сега ще ям краставица или домата или някакъв зеленчук. Еми, виж другите хора, които здравословни ли са? А в добро физическо тяло ли са? От гледна точка на здраве? Колко са тези, които виждаш около тебе, които са в перфектно здраве? Почти никого или много малко. Тогава не гледай другите. Направи разликата. Баничка, ако седе, яш с нещо зеленчук. Или пък направи си ти нещо пълнозърнесто, нещо пълнозърнесто въглехидрат с зеленчуци. Или ако трябва да бъде нещо местно или протеиново меса и с сирена и яйца, с зеленчуци пресни, без сосове. Пресни домати, краставици, чушки, каквито зеленчуци обичаш. Ето ти го напълно. И другото нещо, което да направиш. От 12 часа на обяд до 8 часа на вечерта. Най-перфектното време да се храним. Тогава тялото е готово за приемане и следващите 16 часа, които не се храним, даваме почивка на тялото, за да не е постоянно в работа. Те сокове, стомашни, всичките хормони, които инсулини, грелини и така нататък, които лептин, които се отделят и които работят за храната. Нека да се почине тялото, за да нямаш постоянно глад. За да има една спирка, стомаха да е празен, да е спокоен. Тези две неща може да се направят, за да направиш баланс на твоето тяло, за да нямаш тези постоянни гладове. Дай му балансирана диета, за да се нахрани добре, не само на ниво количество, а на ниво качество. И
Нека да не едем постоянно, за да не сме постоянно в тялото да работи за момент на глад, за момент на работа, за момент на в работно време и режим за храносмиване. Скъпи мои приятели, това бяха 30 секунди на темата както да останем без диети. Напишете вашите коментари, аз съм Алекс Ю, едно удоволствие да ви вдъхновявам. Да живеете един живот, който наистина заслужава, изпълнен с много здраве, щастие, радост и значимост, защото ти го заслужаваш. С едно голямо сърце, една голяма пъгрътка тук от центъра на Лима. До утре, скъпи приятели, много обич. Чао!